Нека настъпи нов етап. Грижи се полагат в национален мащаб. Чудя се обаче, кой музиколог ще си спомни за това сираче българския рок. Пишат книги, Боб Дилан бил поет, за хеви метала спорят как да бъде възприет. Явление наричат фестивала Фудсток и изглежда не обичат само български рок. Помогнете и на рока в национален мащаб.